време. Максималните температури ще бъдат между 32 и 37 градуса. Ще духа слаб в източните райони до умерен южен вятър. По-ниски ще останат дневните температури по морския бряг, но денят и там ще бъде слънчев със слаб до умерен югоизточен вятър. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Много добри условия за туризъм в планините и утре, предимно слънчево време и умерен вятър от юг-югозапад. Облачно и дъждовно ще бъде утре в Северна Европа, над Пиренеите и Западното Средиземноморие ще е предимно слънчево, но по-хладно от обичайното, докато на Балканите времето ще остане топло. Краткотрайни, временно интензивни валежи и гръмотевици ще има на места на Апенините, а в района на Алпите ще превалява сняг. У нас неделя над източната половина от страната ще се задържи слънчево и горещо, докато на места в западната ще превали и прегърми, а температурите ще се понижат с 4-5 градуса. В началото на новата седмица ще преобладава слънчево време. Всяка вечер в края на прогнозата продължаваме да ви показваме кадри от България. Днес се отправяме към Витоша и прочутото Боянско езеро. То е много предпочитано за разходка и туризъм от семейства с деца, защото маршрутът е относително кратък и лесен. Намира се на не повече от час от края на квартал Бояна. По пътеката има маркировки и табели, а на места се разкриват и панорамни гледки към София. Маршрутът е подходящ за всички сезони, но най-вече за горещите летни дни, тъй като изцяло в гората. По пътя за езерото има чешма, както и малък скален манастир, посветен на Свети Пантелеймон. Ако разходката до Боянското езеро не ви е достатъчна, можете да продължите към Боянския водопад или към Черни връх. За снимките благодарим на Горан Ставрев. Очаквам и вашите снимки и видеа на адрес времето@bnt.bg, с които можете да се включите в съвместната кампания на Министерство на туризма и БНТ «Преоткрий България». Желая ви приятна вечер!